Здравейте хора, аз съм Павел. Днес ще ви покажа как да си обучите кучето. Целта са нужни лакомство, каквито имате. Нещо селено. Аз за тази цел съм приготвил месо. Накарате да сени. Арси, долу, сени. Арси, сени, долу, арси, сени. Браво. Ето. Арси, дай лапа. Арси, дай лапа. Не. Арси, дай лапа. Дай лапа. Арси, не. Арси, не. Сини. Долу. Арси, долу. Сини. Дай лапа. Браво. Точно така. Аз до сега съм научил само 3 команди. Дай лапа, сини и стани. Арси, стани. Горе. Хайде, Арси. Точно така. Ето, Арси, сини. Арси. Дай лапа. Браво. Арси, стани. Горе. Хайде. Арси, горе. Браво. Арси. Дай лапа. Браво. Арси. Стани. Горе. Браво. Дай лапа. Не, дай лапа. Браво. Това беше мен. Може да коментирате. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Ако не, пак дайте палец нагоре. И чао, това беше от мен. Ще правя и следващи видеа. Чао.